Здравейте, аз съм Лов Андрю и съм в училището този път в нощно време, часът е 12:20 през нощта и ще влеза да разгледам. Така, но сега не съм правил такова нещо. Съм влизал по такова време в така сграда. Този звезд нищо не може да се види. Тук само стена. Тук е джама. Тук са стаите. Венера е силен, само че тук горе един прилеп лети или е лястовица. Венер е силен, но не мога да се види самата на снимките. Какво се става? Това са стаите. Общо взето мръсна прашна сграда. Нещо повече. Така. Тук има някакви пейки, които не знам за какво са служили. Вероятно за гимнастики. Това било сигурно само на времето. И тук са се играли гимнастики. Хе-хе-хе. Горе тавана, не мога да видим. Тук е била канцелария, доколкото си помням от това, което са ми казвали. Нещо като директорски кабинет. Добре. Прибирам се, вероятно. Така, там е мазето. Тук е мазето, ето ги ще умите. Може да се види, парапета е това. Слизам. Слабо се вижте. Така. Това е мазето. Упс. Тук е мокро, валяло. Да, може би. Капе от този кран. Ето крана. Ето е стената, горе това дето е прозореца на наземното ниво. Тук стаите, които си ги знаем. Тук горе лети прилеп, може би го чухте. Не, не, това е върбче. Такова, лястовица, ей! Що такова, някой ми изглежда, че едва лети. За жалост не се засне. Добре, еми аз ще спирам клипа и ще се връщам нагоре. Общо взето това е положението. Сега да се върнем, да затворим. Не става течение. Хората спът, аз съм отишъл в училището. Сигурно ме чуват, има добро ехо. Да затворим ето вратата. Пляс. Така.
Трябваше да налапам фенера, за да затворя. Не мога да затворя. Окей. Okay. Ами това беше. Сега се връщам в къщата и ще си легам. До скоро виждане.